Името на Медея, почитана като богиня, жрица на златното руно, на любовта и красотата, вече повече от 10 години се свързва с Варна и с един от най-престижните козметични центрове и амбулатории за медицинска дерматологична помощ в града – Медико-козметичен център Медея. Медико-козметичен център Медея е открит 2001 година. Един от първите центрове в България въвели най-съвременните лазерни неинвазивни технологии в естетиката. Ние имаме самочувствие и сме доста по-различни от другите центрове поради техниката, която имаме. Купуваме техника медицинска, която е гарантирана в крайния ефект, който искаме да постигнем при клиента. Техника, която е патентована технология и сме сигурни в качеството на съответните услуги. 2001 година стартирахме с интензивна пулсова светлина. Това е тип лазер, който третира нежеланото окосмяване. Въведохме кавитация. Това е една нова съвременна технология за третиране на целулит. Това е радиочестота, ултразвук. Освен примахване на масни натрупвания, локални масни натрупвания, се получава едно цялостно стягане на кожата на тялото. Комбинирано с LPG. LPG е известно в цяла България, не само в България, в Европа. Френска технология, която е много сполучлива за примахване на целулита и за общо оформяне силуета на тялото. Вече 12 години. Нашите клиенти са доволни и щастливи от тази процедура. Нашите специалисти са специализирали във Франция, кинезитерапевти, рехабилитатори. Това също допринася до крайния резултат, получаване удовлетворение на клиента. Термаскин – един съвременен апарат, който работи с радиочестота за стягане на лице, шия и деколте. Комбиниран с традиционните козметични терапии, плюс лифт 6, който работи по метода на доктор Жаке, който постига една гимнастика на кожата за постигане на естествен лифтинг ефект. Съвременен фракционен CO2 лазер, който прави ресърфейсинг на лице, т.е. подмладяване с 5 години, подновяване на кожата. Освен това, много успешно примахва най-различни кожни образования, като фиброми, бемки, брадавици и други такива, които са много често на вирусна основа и е хубаво да се махат, защото се разпространяват по цялото тяло. Казвам един много съвременен лазер, защото едно възстановяване след ресърфейсинг се получава за една седмица, докато старите лазери е необходимо месец, месец и половина, получават се и по-сериозни рани по лицето и е необходим по-дълъг период за възстановяване. Единствени в България имаме два апарата, които са уникални. Единият е за лечение на активно акне. Той е на основата на ултравиолетова светлина. Друг апарат, който е единствен в България, е Biclear за третиране на псориазис и витилиго. Две заболявания, които за съжаление не се лекуват и са много неприятни, особено псориазиса. Повече хора са обхванати от това, получават се едни плаки, червенини, сърбежи, дори рани, които трябва да се поддържат непрекъснато. Освен това, естетични процедури, които предлагаме. Ботокс. Ботокс, знаете, това е блокиране на мимическите бръчки по лицето, допълнени с най-различни пълнители, които са, повечето са на основата на хиалуронова киселина, изпълване на бръчки около носа, челото, оформяне на устни, на скули. Може да се скулптурира цялото лице и да му се придаде един много по-млад и свеж вид. Мезотерапия, която се прави също на лице за освежаване, за стимулиране на колагена и еластина в кожата.
Мезотерапия има също за косопат, стимулиране в фоликула на клетките за техния растеж. Мезотерапия има за премахване на целулит. Всичко това е инжектиране на определени комплекс от витамини, минерали и съставки, които действат за съответният проблем. Правиме процедури с радиес, обем придаващ филър за корекция на дълбоки бръчки, оформени контурите на лицето и за по-млада визия. В себе си той съдържа калциеви микросфери, които стимулират естественото образуване на колагена. Особено подходящ за нос при една лека гърбица, за да не се налага пластична хирургия. При ръце с възрастта, когато се вдлъбва ръката от изпъкването на вени и на сухожилия, с помощта на радиес ние можем да изгладим кожата и да направим ръката по-млада. Продуктите, които ползваме, както в козметиката, така и в естетиката, са от фирми, утвърдили се производители, които са сертифицирани в Европа, за да имаме пак гарантирано качествена услуга. Не си правим никога компромис да купуваме от неизвестни производители продукти, без гаранция за качество. Затова нашите клиенти са доволни и идват отново и отново. В медико-козметичен център Медея работят предимно дерматолози. Има пластичен хирург, има физиотерапевт, кинезитерапевт, масажисти, козметици. Всички са с нужното образование и сертифицирани, за да работят със съответната апаратура. Горди сме и с това, че нашият център е избран за база практическо обучение на студентите от Медицинския университет Варна. Медико-козметичен център Медея се намира в една знакова сграда във Варна, която е под формата на кораб. Това е бизнес сграда. Апелативният съд е тук. Най-хубавият фитнес център в България е тук, както и най-добрият медико-козметичен център Медея.